Малко повече от месец преди предсрочните избори започна подреждането на партийните листи. На пленум днес БСП решава на кои лица ще заложи за предстоящия вот. Има ли изненади? Ще ни каже сега Калина Влайкова. Здравейте, БСП първо от всички партии подреди водачите си, които в момента червения пленум обсъжда. И да, има както и изненади, така и любопитен коктейл между стари партийци и различни небезизвестни личности. Но нека да започнем от лидера. Корнелия Нинова ще води в 25-я столичен избирателен район, където традиционно среща си дават лидерите. Така се очаква да бъде и сега, поне по неофициална информация. Там ще води и лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов. Двама журналисти с име и дълъг стаж ще стават депутати. Тома Томов повежда БСП в Благоевград, а Елена Йончева в Хасково. Йончева влиза в листите от президентството, където за по-малко от месец беше медиен съветник на държавния глава Румен Радев. Единственият в БСП с две водачески места, ще бъде червената емблема Стефан Данаилов. Той повежда във Варна и в столичния 24-ти многомандатен избирателен район. Имаме и военни в лидерските места на БСП. Това е полковник от резерва Славчо Велков. Той ще води в Пазарджик, а професорът от Софийския университет Иво Христов в Пловдив град. Останалите водачи са верни партийци и сред тях действително, както беше решено на последния партиен конгрес, няма от депутатите с дългогодишен стаж, които до момента се смятаха за абонирани за Народното събрание. Чуйте встъпителните думи на Корнелия Нинова преди червения пленум. Искам да ви благодаря за конгреса, за професионалната и политическа дискусия, която направихме, и за решенията, които взехме за промяна. Единствени сме от партиите, които правят реални стъпки за промяна, а не само на думи. Знам, че някои от тях са болезнени за вас и ви благодаря за саможертвата, която правят редица другари в партията, за да стане тази промяна реалност и да бъде обърната към обществото. Стигнали се обаче до спорове по време на днешните дискусии? Ще има ли промени и какво казаха новобранците в партийните листи и в централните новини? Ще чуете всичко. Калина Влайкова, пряко от форума на БСП.